слава да благодарим името ти. Ти ни чакаш още 6 часа, а ние предполагаме да ти разполагаш. И затова те молим да ни простиш. Събрали сме в Твоето име, Господи Исусе, днешния ден, единът на Святия Дух, откриването на Троицата, единосъщна и неразделна, до тогава, че са вярвали в Бог Отец, след това повярваха в Теб, дойде и Святия Дух и сега е пълната Свята Троица, в която ние вярваме и изповядваме и се покланяме както на Отец, както и на Теб, Исус, и така и на Святия Дух. Слава да бъде на името Ти, Свята Троице, поклон на Святото Ти име. Молиме Те да ни помилваш, да ни благословиш, да ни цариш. Мнозина от нас имат различни проблеми за здравето, други имат проблеми от друг характер. Ние те молиме всички тия проблеми, които бъдат представени тук в това събрание, да погледнеш милостиво и да ги разрешиш, защото си вездесъщ и всемогъщ Бог, който не можеш да бъде затруднен абсолютно от нищо. Ние знаем, че ти всичко може, за тебе всичко е възможно и затова те молиме, особено за тия, които са в по-голямо отеснение. Да, Господи. Молиме те, Господи, за семейството на сестра Розалия. Мамри този демон, който тероризира и измършва това семейство чрез Христа. Молиме те, Господи, и за други, които са атакувани от нечестиви духове. Молиме те за освобождаване и развързване на тия, които се надяват на Тебе. Молиме те, благослови домовете ни, благослови роднините и превързвай ги, привличай ги към себе си, Господи. Молиме те, отваряй ни врати за благовестие. Защото и ние сме виновни за това състояние на този народ, защото няма кой да каже на този народ. Страхът е много голям в хората, срама също е голям, а ти ни предупреждава, че който се засрами, той е прелюбоден, извратен народ от името ти и ти ще се засрамиш да изповядаш името му пред Отца и неговите ангели. И затова ни дай дързост и смелост, да не се съобразяваме с мнението на малки, на голями и на велики, но да изповядваме, че сме Твои ученици, че сме християни и носим Твоето име. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, че си ни опазил до този момент, живи и здрави, да можем да дойдем до това събрание. Алилуя! Ти да ръководиш това събрание. Да, Господи. И молим Ти за откровения свише, за ръководство свише, за да не се заблудим, защото излезаха много лъжи пророци, лъжи учители още по времето на апостол Йоан и по времето на апостол Павел, които предупреждават за това и за това те молиме помни да се държиме точно за чистото и пълно Твое Евангелие. Благослови ни сега, остани с нас в това събрание и подари ни благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане. Господи, помилувай ни, поклон на святото Ти име. Амин. Ви можете да се изпеем една песен, поне сме заказали. 8-3. 8-3. Песен 8-3. Аз не стигам.
Yeah.
и посетители от Рим, иудеи и прозелити, кретяни и араби, слушаме ги да говорят на нашите езици за великите Божии дела. И те всички се смаяха и недоумени си думаха един на друг какво ли значи това. А други им се присмиваха, казвайки, те са се напили със сладко вино. А Петър като се изправи с 11-те и издигна гласа си и им проговори, казвайки, иудеи и всички вие, които живеете в Йерусалим, нека ви стане знайно това и внимавайте в моите думи, защото тия не са пияни, както вие мислите, понеже е едва третия час на деня. Но това е казаното чрез пророк Йоила. И в последните дни казва Господ ще излее от духа си на всяка твар. И синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват. Юношите ви ще виждат видения и старците ви ще сънуват сънища. Още и на слугите си и на слугините си ще изливам от духа си. В ония дни и ще пророкуват. И ще покажат чудеса на небето горе и знамения на земята долу. Кръв и огън и пара от дим. Слънцето ще се превърне в тъмнина и луната в кръв, преди да дойде великият и бележит ден Господен. И всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Израелтяни, послушайте тия думи. Исуса Назарянина, мъж за свидетелстван между вас от Бога чрез мощни дела, чудеса и знамения, който Бог извърши чрез Него посред вас, както сами вие знаете. Него, предаден според определената Божия воля и предузнание, вие растнахте и убихте чрез ръката на беззаконници. Когато Бог възкреси, като развърза болките на смъртта, понеже не беше възможно да бъде задържан той от нея, защото Давид казва за него, винаги гледах Господа пред себе си, понеже той е отясно ми, за да не се похватя. Затова се зарадва сърцето ми и развесели езикът ми, а още и плътта ми ще престоява в надежда. Защото няма да остави в душата ми в ада, нито ще допусне своя светия да види изтление. Изявил си ми пътищата на живота, в присъствието си ще ми изпълниш с веселба. Братя, мога да ми кажа свободно за патриарха да видя, че умря и биде погребан и гробът му е у нас и до този ден. И тъй понеже беше пророк и знаеше, че Бог със клетва му се обеща, че от плода на неговите чресла по плът ще въздигне Христос да го постави на престола му. Той предвиждаше това, говори за възкресението на Христа, че нито той беше оставен в ада, нито плътта му видя изтление. Тогава Исуса Бог възкреси, на което ние всички сме свидетели. И тъй, като се възвиси до Божията десница и взел от Отца обещания Свети Дух, то изле това, което виждате и чувате. Защото Давид не се е възнесъл на небето, но сам той казва, рече Господ на моя Господ, седи от дясно ми, докле положа враговете ти за твое подножие. И тъй, нека знае добре целият Израилев дом, че тогава Исуса, когато вие разпнахте, Него Бог е направил и Господ и помазан. Като чуха това, те ожилени в сърцата си, рекоха на Петър и на другите апостоли. Какво да сторим, братя? А Петър им рече. Покайте си и всеки от вас, нека се кръсти в името Исус Христово за прощаване на греховете ви и ще приемете този дар Светия Дух. Защото на вас е обещанието и на чадата ми и на всички далечни, колкото Господ нашият Бог ще призове при себе си. И с много други думи заявяваше и го обещаваше, казвайки, избавете се от това извратено поколение. И тъй,
Тие, които приеха по учението му, се покръстиха и в същия ден се прибавиха около 3000 души. И те постоянствуваха в учението на апостолите, в обещанието, в преломяването на хляба и молитвите. И страх обзе всяка душа, и много чудеса и знамения ставаха чрез апостолите. И всичките вярващи бяха заедно и имаха всичко общо. И продаваха стоката и имота си и разпределяха парите на всички според нуждата на всеки го. И всеки ден прекарваха единодушно в храма и разчупаха хляб по къщите си и приемаха храна с радост и просто сърдечие, като хвалеха Бога и печелеха благоволението на всичките люди. А Господ всеки ден прибавяше на църквата уния, които се спасяваха. Амин. Така, Боже, за сърце. Така, това е денът на Петдесетница. Денът, в който се изпълни обещанието на Господ Исус Христос. Отивам, няма да ви оставя сираци, но ще ви изпратя Святия Дух. За това кръщение говори и Свети Иван Кръстител, ето Божият агнец, който носи греховете на света, той, който ще ви кръсти със Святия Дух. И това кръщение стана на този ден Петдесетница, а днешния ден църквата е определила отделно за Святия Дух, поклонение на Святия Дух. Нека го чуя тия Он и Джизус, дето проповядват, че има отделен ден в Библията, който е определен да се поклоним на Святия, на третото лице на Бога, тия, които говорят само Исус, нема Отец, нема Святия. Има и Той върши чудесата. И Той направи това голямо чудо, когато беха събрани заедно и прекарваха молитва, толкова е важно това, което събираме заедно, да сме в молитва, да сме, ако е възможно, и в пост. И така, като учение на вятър се получи, и дойдеха едни огнени езици, които слезнаха върху всеки един от тях. И като излезнаха, оттам започнаха да говорят на разни езици. Ние имаме тук цел списък от различни нации по това време, целият този Близкия изток, Северна Африка, Рим, са били дошли на този ден. Петдесетница, той е съществувал в еврейската религия, за да се поклонат по целия свят. И Бог е избрал точно този ден, за да свидетелства сега и за третото лице на Святата Троица. Нали ние знаем същия този Святи Дух, е говорил и чрез пророците, но това изявление е било единично по-отделно на пророците. Той е същия, който ни е завел при Господ Исус Христос, наречен е Детеводител. Той е същия, който изобличава света за грях, който и нас не изобличава. Брат Ради се обади от Гърция, че нека проповедник казал: абе, не се притеснявайте, бе, нема такова нещо, съвест бе, оставете се. А той, който действа чрез съвестта ни, когато ние грешим и ни изобличава. Има такова нещо. Съвест и Святия Дух действа и ни изобличава. Но има хора, които като ги изобличава един път, два пъти, пет пъти, десет пъти и тяхната съвест, казва апостол Павел, е прегоряла, свършила е вече, нема я. И за такива хора е много страшно, защото те вече не се съобразяват с нищо. Но вижте какво, като видяха това чудо, какво казаха евреите. О, те са напили със сладко вино и нещо става с тях. Нещо става с тях. И тук трябва да кажем за това, което се проповядват по разни църкви, че Святия Дух е даден един път на църквата и това е неделя на Петдесетница. Така се проповядва по много евангелски църкви. И по други църкви, католически и така.
Но не е така. Това не е така. Святия Дух е даван много пъти и продължава да бъде даван. Макар че не го приемат. Защо? Защото знаем от Деяния на апостолите, че първо в 8 глава отидаха в Самария. И като полагаха ръце върху вярващите, Святия Дух слизаше, изпълваха се със сила, величаваха Бога и говореха на разни езици. И тогава там един магьосник, Симон Блъхва, даде пари на апостолите и казва: ето ви пари, дайте ми и аз да имам тая дарба. И апостол Петър му каза: да се провалиш ти и парите ти, защото помисли, че Божия дар може да се купи с пари. А Божия дар е и нашето спасение. Ние сме спасени дар, помилка. Не чрез пари, защото някои хора си мислят, че дам много пари да направят манастир или църква, не има нищо лошо от това. Но ако си мисли, че по този начин ще се спасиш, провалиш се. Това, че го правиш, е добре, но ако си мислиш, ще дам това, ще направя, но аз се спаси, не става. Спасението само чрез това, което ние бяхме. Само кръвта на Исус. Нищо друго не може да ни изтичи. Но от друга страна, Святия Дух слиза. 10 глава също. 10 глава апостол Павел влиза в дома на един езичник, Корнилий, който се моли 9-я час, пред него застава един ангел и казва: Корнилие, твоите молитви и твоите милостини възгледваха за спомен пред Бога. Има ли значение милостини? Еми има. Има ли значение молитвата? Еми има. То има и възлизат за спомен. Господ вижда всичко. Каквото и да направим, в Неговото име всичко се записва. Но някой проповядва, че Бог не чува молитвите на езичници, че Бог не чува молитви на невярващи, че Бог не чува молитви на атеисти. Чува. Чува. Аз сега слушах по интернет един рабин ли е какъв е, който е закъсал много, нали, на фронта в, там в Близкия изток и е умрял. И са го закарали в болницата и свободен на родители за това си, защото е умрал. Но душата му е отлетяла, отишла в небето и му е показано там. Той я описва какви неща, какви чудни неща, но след това Господ, той иска да остане там. Бог му казва: трябва да се върнеш, да говориш на хората, да ги прочи, идва съд, че идва нещо страшно. И казва, като замахна сляда на дясната ръка и беше там, погледни на там. И като поглежда там, виждаш ли какво е това? Това са артисти, журналисти, политици, певци, художници, такива рокери, не знам какви. Гледай, в страшни мъки, в страшен ужас. В страшен ужас. Аз искам тия хора да се спасат, но ако не повярват, там ще бъде. Затова слез долу и говори: не, не искам, Господи, слизи долу. И когато, нали, го връщат, браточет му го взима там и той се събужда и почва да им говори. И той им казва: не знам никакъв език. Нали, нито руски, нито арабски, никакъв език. Аз съм прост, не съм такъв, как се казва, те, които не са учени. Образован. Необразован, има друга дума. Неграмотен. Аз съм неграмотен, но Господ ми даде да говоря, че ще горите като факти. Ще горите. И нали Бог му говори там и му казва: не се страхуй от никой, не се плаши от никой, аз съм с теб. При високо поставени, при ниско поставени, иди само им кажи: аз съм християн и знам, че има Бог. И съветва какво да правят хората. Господи, ако ти има, аз не знам, може да те нема, но ако те има, аз имам такъв проблем. Отговори ме на проблема, за да ме,
за да ме нали, укрепиш и аз да повярвам. И ще видите, че Бог почва да отговаря на, на проблемите на невежите, които се съмняват. Ако ти ме, нали, аз съм свидетел на Мони в Израел, който попаднал в пустинята, умира от жажда, страшна жега, не може да се прибере, колата му нещо не върви, сигурно кое е станало, не знам. И решил, молил се на Яхова, няма отговор. Решил, никой му е говорил, решил да се помоли и на Исус. Погледал се, няма никой около него, никой не го вижда, няма какво да се плаши. Исусе, ако ти си Месията, ако ти си Божия син, аз не знам дали си ти. Но ако ти си, изпрати ми вода, защото умирам. Умирам на жажда. И още не е изговорил думите и го тупа по рамото един арабин. Той като вижда, че арабин се страскам, той не се притеснява, аз съм християнин, носа ти една такава вода, да пинеш вода. Ето това трябва и ние да правим и да вярваме, че Бог чува всяка молитва и чува всяка дума. Понеже аз съм слушал проповеди, че на някои хора молитвите стигат до тавана, на някои църкви молитвите им стигат до тавана. Нема да стига, защото на всяко място, на всяка църква Исус е там. На всяко място, къде двама-трима са събрани в Неговото име, той не е на тавана, а е между нас и е между тия, които се молят, които и ще да са. И той ги чува. А това са лъжи до тавана. На грешни, на праведни чува, но дали ще изпълни желанието на грешниците, които знаят какво трябва да направят, да правят обратно, това вече е отделен въпрос, но той чува всички молитви. И така стана в дома на Корнилий. Какво стана там? Господ му каза да извика Петър, да му говори думи на вечен живот и да разбере какво трябва да направи, за да се спаси. Защото тук още виждането на ангела или виждането и неко чудо, или вижда на някакъв светия и някакво откровение и видение, още не си спасен. Още не е спасен. Човека трябва да чуе Евангелието и да разбере как става спасение. И когато апостол Петър говори, той казва, на него, на Исуса Христа е дадена тая власт да съди и мъртви, живи и мъртви. Но за него пророчествата, Мойсей и всички пророци, и те говорят, че той е определен от Бога спасител и то е определен от Бога съдя. И тогава изведнъж слиза същото явление, се получава, слиза Святия Дух върху слушателите и те започват да величаят Бога и да говорят на други езици. Започват да величаят Бога. И тогава апостол Павел Петър казва, може ли някой да възпре тия да се кръстат, които получиха Святия Дух, както и ние, и заповяда всички, така пише, всички да се кръстат. До някой казва, нали, евангелски път, с изключение на децата, с изключение на младежите, това е комунистическа агитация, никакви младежи. Деца, младежи и всичко трябва да се кръщава. Нали, аз го казах самото. Антиох, Епифан, предтеча на Антихриста, е избивал децата, които са били обрязани. И родителите ги избивал, и там е описано в Библията, в първата, втората глави на Макавейте, че е заповядал младенците, децата да ги бесят. Малки дечета, защото са обрязани. Защо? Нали няма значение? Нали децата не разбират? Защо? И тия сега нашите пастири, които прокладат. Децата, да, те не разбират. Разбират. Те влизат в завет с Бога. Те влизат в завет с Бога и Господ ще ги съди всички уния. Искам да бъда чист от кръвта им, които се качват на амвоните и казват, не трябва да се кръщават деца и младежи. Това е комунистическа пропаганда, директно ми казвам. Това беше по време на комунизма. Вторият член от комунистическата конституция гласи, възпитанието на децата и на младежите принадлежи на партията.
и как партията ще нареди да се кръщават децата. И са заповядали на пастирите и те проповядват и те странги, деца да не се, младежи да не се кръщават. Да не се, но да се кръщават. Третия случай, за който е писано тук в Деяния на апостолите, е в град Ефес, където магиосници се покаяха. Апостол Петър ги пита, Павел ги пита, повярвахте ли в Исуса Христа? Повярвам. Кръстихте ли се? Не сме се кръстили сме само в Йоановото кръщение. При Йоан са били кръстени, това е Йоаново кръщение за покаяни, да се покаят. Но трябва да се кръстат и в името на Отца, Сина и Святия Дух. И когато се молиха и ги кръщаваха и се молиха, Святия Дух отново слизаше върху ново повярвалите християни. Така е било на много места и продължава през вековете да бъде. Ония, които го приемат, той идва, започва да ги ръководи, изобличава ги, разкрива истините, раздава той, както на него угодно на Святия Дух, отделните дарби, дарби на знание, дарби на мъдрост, дарби на лекувания, дарба на пророчество, дарба на говорени езици, дарба на тълкувани езици и всичко това е от Святия Божий Дух. Той ги разпределя, Той употребява, Той. И сега тия лъже Христи идват тук, сега и казват, няма Святия Дух. И как да няма Святия Дух? Трябва да урежем половината Библия. Само Исус, only Jesus. Толка Исус на руски. Там е много разпространен тая ерес в Русия в момента. Като искат по този начин да ни излъзат, че ако ние отдаваме почет и на Святия Дух, нали, ще намалим почета към Исус. Няма да я намалим. Напротив, ще я увеличим. И затова помнете, не се съгласявайте с това Only Jesus. Аз знам, че по няколко евангелски църкви ги го проповядват, не се съгласявайте. Ерес, ще попаднете под проклятие. И какво стана, когато апостол Петър стана, същия той апостол Петър, който се оплаши от една жена там, чистачка в дома на Каяфа, в двора на Каяфа, и се отрече от Исус, сега който дойде Святия Дух върху него, той стана и какво каза? Този Исус, когато вие разпнахте и убихте чрез ръце на беззаконници, започна да обвинява и това е което Святия Дух върши за невярващите, върши за света. Голема лъжа е това да отидеш при невярващи хора и да почнеш да ми говориш, Бог много те обича, Бог иска да ти спаси, Бог това, Бог. И не му кажа, че той трябва да се покая. А трябва да му кажа, човече, ти си голем грешник. Истина ли е той? Че какво съм съгрешил? Или го питаш, това направи това, това, той е да, е да, е да, е да. Е да, и сега какъв си? Еми грешник съм. Е затова трябва да се покаяш, иначе гориш в огън. Ще гориш в ада. Стига сте не плашени с това ад. Ние ви казваме истината. И затворите очи и ще видите, тогава ще видите какво става. И като кажеш истината на човека, Святия Дух взима твоите думи и започва на сънни, на явени и почва да му ги припомня. Опомни се, ще гориш в ада. Но ние имаме голем грях през нашия народ, защото не благовестваме. Ние си се събираме в едни такива оазиси, евангелски църкви, православни църкви, само ние си тук говориме си и не говориме на хората, че ги очаква вечния ад. Това се отнася и за мен. Това се отнася и за мен. Имах един, пътувах с влака, с един наш, може би трети брат, той беше
европейски шампион по бокс. Мисля тия къде, категория там някъде, петел, малко. И си говорихме във влака. И той ми се похвали, че има вила долу Камарци и там води някаква жена там. Не чужда жена, живеят, едат, пият и не знам какво правят и след два дена се отдави в язовира. И аз му сънува, че той дойде на сън и като ми удари един песник на сън и ме разтреси, вика ти, защо не ми каза? Той наш братовчет сега е във ада, защото не е чул и не, никой не е отишъл да му каже, покай се. Затова ние се молим за нашите роднини. Господи, привлечи ги! Ма трябва да им кажем. Иване, Драгане, покай се, защото ще гориш в ада. А ние отидем, понеже са ни близки, обичам. Ма не се притеснявайте, бе, Господ ви обича. Ма нема какво да се притеснява. Трябва да се притеснява. Трябва да се притеснява. Кажете го на родители, на синове, на внуци. Кажете им, ако не повярваш, ще гориш в ада. Значи това пророчество на той, не знам какъв е рабен и какъв е, трябва да се извади и да се преде на български, много е силно, много е. Господ му показва, ето и. Политици, артисти, писатели, художници, гледа и по-брата. Всичко е осъдено, защото не са повярвали. За съжаление, аз съм имал възможност на такива хора, на някои такива хора да им кажа, но те не приемат, но не има значение. И си длъжен да му кажеш. Когато се събирахме в Първа евангелска, закъснявахме до 12:30 1 часа някой път и ходихме пеша. Значи от Първа евангелска съм си ходил пеша дома. И няколко пъти се прибирахме заедно с Радой Рани. И си говорихме по пътя нагоре и аз му казвам, бай Радой, имаш ли Библия? Имам. А вярваш ли на това, което пише? О, да вярвам. Абе, хапни, пини си и ако има някоя болка и това е. Абе, си има съд, абе, вега не ми говори за съдище. Не ми говори, вика. Имам проблем. Какъв ти е проблем? Много ме тормози с нахата и ще ме умори, за да ми вземе апартамента. Ами моли се, викам, за снахата. Абе, на кой да се моля? Абе, моли се на Господа, Бог му е да прочи. Абе, она ми говори. Два пъти, един и същи разговор и хоп, наскоро след това Радой Ролен си замина. Писатели, известни, артисти, на които хората се кланят, ръкоплескат им. И Бог му казва, гледай ги там. Виж какво става с те. Ако не повярват, политици, милионери, но между другото, не можах много да го разбера, нали, той е на руски. Когато се връща назад, дявола го посреща в един образ, като на Исус Христос. Също като Исус Христос и му казва, сега ми се поклони и ще ти дам злато, пари. Виж какво хубаво момиче съм ти приготвил за съпруга, защото той е 20-няколко години, нали, войник е бил. Обаче, макар че той е усетил, и е казал, махни се от мен, не ми трябва златото ти, среброто ти, не ми трябва и тая красавица за жена. Ще минем през изпитания и много хора се провалят в тези изпитания. Провалят се, като им се дадат малко повече пари, повече злато. Аз не го приемах това, нали, но видях, че някои хора, не казвам за християните, но има такава пословица, нали, говорят нашия народ, казва, едни човеци се продават за пари, а ония, които не могат да се купат с пари, се купуват за много пари. И знаеме политици, хора, които се купиха за много пари. Не се продават за пари, но за много се купиха. А имаме души за спасение. И после ще съжаляват и ще кажат, за какво ми трябвах тия пари, за какво ми трябваш това злато, за какво ми трябваше. И това е нашата задача на роднини, на близки, на бащи, на майки, защото аз знам, че някои родителите са комунисти. Те си държат този комунистически дух, а това е духа на антихриста.
Църквата е враг на комунизма, комунизма е враг на църквата. Тате, мамо, бабо, ако не се покаеш, а не повярваш, ще гориш в ада. Трябва да отидем и да им кажем, да бъдем Господ да ни даде сили. А ако наистина имаме Святия Дух, защото Православната църква учи, че при кръщението на детето идва и Святия Дух. При водното кръщение. Защо? Защото Святия Дух дойде върху Исус, когато се кръщаваш. Когато се кръщаваш. За некои може да е така, но за некои не е така. За некои не е така, защото най-големите комунисти са имали водно кръщение. Имаха ли Святия Дух? Като се отрече, да. Ами те са отрекли. Ама Господ е верен. Ако се върнат отново, ако се върнат отново при него, той ще ги приеме. Той ще ги приеме и ще ги спаси. Бог е верен. Ама ние сме отстъпници. Човеците отстъпват. И затова, ако Святия Дух е в нас, ще имаме смелост да... Ще имаме смелост да кажем на хората. Да кажем на хората там, че тех неко... На Тодор, ти ми го даде от Герба. От Герба, да. Казва, брат Павел Игнатов, го слушах да проповядва и казва, идете по градинките, идете по улиците, идете по гарите, идете по спирките, където срещнете, казвайте на хората, човече, повярвай Бога, защото ще гориш в ада. Повярвай! И той е тръгнал, нали? И е стигнал, понеже Герман е комунистически, комунистическо село, и са го награбили, викаше ме, съсипат да ме гонат. Най-близките роднини там, нали, баща му, роднините му, които са комунисти. Ти ли се намери най? Аз се намерих. И знаете ли какво ще стане? Велики проповедници ще го видят нашия брат Тодор в небето, че свети, защото той не се интересува. И той същия не има образование, мисля, че шофьори работят, обаче е повярвал на думите на Павел Игнатов. Говорят и той го е приел директно и почнал да говори. И продължава, пише, нали, е написал е там една брошурка с стихове от писанието, обяснява какво е покаяние, обяснява какво е вяра, явно, че Господ го употребява, макар че и той е без образование. И какво казаха книжниците и фарисеите и юдеите? Какво да направим, братя? Оплашиха се. Всеки от вас да се покае и да се кръсти. И тук он и Жизът това, взима този стих от Деяния на апостолите, да се кръсти в името на Исус и ще приемете този дар Святия Дух. В името на Исус, ви кажете апостол Павел, Петър казва в името на Исус. Няма нужда от Отец, няма. Ама Исус казва, идете и кръщавайте ги в името на Отца, Сина и Святия Дух. Идете и кръщавайте ги. А тук им казва да се покаят, да приемат Исус за свой Господ и Спасител. И ще приемете този дар. Затова не презирайте, не отхвърляйте никоя дарба, защото това е много страшно. Това е много страшно. Ако човек погуби Святия Дух, няма прошка ни на този свят, ни в бъдеще. Може да говори патриархи да ви говори, отхвърляйте дарбите, може да говори пастир, може да говори къпто и ще да е. На времето имах един сън, че седа под една лозница, каз много гроздове, и там има една чешма, съм седнал до чешмата. И сънувам, че по пътеката към чешмата идва един евангелски пастир, покойник, брат Зарев. И чувам глас, който ми казва, кажи му, да не пипа парите, които ще се предложат от църквите,
Защото чрез тия пари ще влезе зло в църква. Ако не послуша, ще умре. И аз отивам, значи Киро и му казвам. Той вика, ела тук, седи на първия ред. Повтори го. Викам, че не да го повторя 10 пъти, ще го повторя. Кажи му, да не пипат парите, които предлагат на църквата, защото чрез тия пари ще влезе зло в църквата. А ако не послушате, умре. Ти откъде знаеш за тия пари? Викам, аз не знам нищо. Нищо не знам. Светия да узнае. Но, имало е такива пари, те са ги взели и е вземал Георги Тодоров, пастира на Великотърновската църква, за едни гуми, защото той пътуваше и цяла България, да си купи гуми за кола. Обаче тия пари са били белезани и ги изложиха всички и вкараха в затвора. А него изкараха мъртъв от затвора. Явно се го ликвидираха. Не знам какво се е случило, но ме извикаха в канцеларията на 50-та църква да ми обясняват някои неща. Първо дойде един пастир Годжеров и беше, след това трима пастири. Виденията, сънищата, пророчествата са за Стария Завет. След като идва Исус Христос, пророчеството е Евангелието. Пророчеството е това и това и това. И към добре, ама имам въпрос. Кажи въпрос. Йосиф му се яви ангел Господен и му каза, не бой се да вземеш жената и Мария, защото зачатото в нея от Святия Дух. После му каза ангела, вземи детето и Мария и беги в Египет. После му каза, върни се, защото ония, които търсиха живота на детето, измраха. Това е Стария Завет. Да, вика, това е Стария Завет. Добре, викам. Виденията на апостол Петър за плащаницата. Петър е за коли и аз. Това от Стария Завет. Видението на апостол Павел, македонеца. Ела да ни помогнеш. А видението на апостол Йоан целото откровение от Стария Завет ли е? И те викам. Един там Годжев се казва. Абе ти да не се мисли за апостол, бе? Чакай, бе, вие казвате, че това е за Стария Завет. И днес много хора проповядват по църквите и по евангелски и православни. Не вярвайте на никакво видение, на никакво откровение и не вярвайте, ама който не повярва, ето аз съм свидетел, нали, сънувах сън и ти кажи на Костадин Бранков и на Фотияне, че ще бъдат убити. Там един, който беше с негов заместник на Ботияра, каза, понеже те са и чувам, нали, гробовете им изкопани. И чувам, понеже те са представители на кръста, а аз съм представител на петолочката, тия двамата ще умрат. И аз отивам и казвам и на двамата. И Бранков избеги и се скри някаква вила, а по-тяваме излезна на воля и каза, ако Бог е решил да ме приема, аз съм готов. Тръгва си за дома, пада и умира. Но, след това го съмно и казвам, как си там, брат Поти? Много зле. Над главата ми вали огнен дъжд. Какво се случва? Езекил. Ако някой по-то го вали беше. Трета форма. Ако някой види, че го грози опасност и отиде и му каже и он е вземе мерки, няма добре. Но ако той, който си го предупредил, не вземе мерки, ще умре. Това стана с Бога. Ако не вземе мерки, ще умре и кръвта ще бъде върху главата му, защото не е послушен. Не е обърнал внимание. Кръвта му върху главата му, защото Бог го е предупредил, той е казал, аз съм готов. Колко е готов, не знам. А той беше много силен проповедник, когато той проповядаше. Там църквата беше пълна, отвънка имаше по тротуара хора да слушат. Идваха от раници, каза, затворят прозорците, да не правят реклама. Голем проповедник. От друга страна, аз съм уверен, България ще бъде наказана
за кръвта на Фоти Анен и сестра Осей. И ще бъда наказана ето с това. Пил едни такива тиренца, като тиренца от небето и пронизват хората и някой ми извика, ела да се скрием в Народната банка, отидахме надолу по едни стълби, пред едни железни врата, долу в мазето, обаче там ни посрещнах и казах, радиацията прониква и тук. България е наказана с радиация заради смъртта на Фоти Анеп и сестра му си. Е, имаше и друго предупреждение. Престанете да избивате активните християни. С лъчево оръжие да ги храните с изотопи, защото Господ ще натрупа радиацията на главите и на главите на потомството. Веднага, щом го казах това първо евангелска, ме извикаха първо районно. Другаря майор Румен Николов ме посрещна с думите. Абе, ти ли си новия пророк, бе? А какви глупости говори? Бе, ти пророк ли си, бе? Къв си, бе? Ти да не си новия, бе си? Кво си говорил там? Говорил съм, че радият се шпани на главите. Спрете да избивате активни християни с изотопи и с радиация. Кой знае колко народ са избили като Фоти Анеп? Затова, ако имате откровение, иди кажи на Петър Велев и не дойдете и не ми кажете, аз ще си замина. Но моят такъв ще бъде потърсен от вашите глави. Или иди кажи на Цветелина или на Панчо, кажи му това, еди кой, ти не отидеш. А ти отиваш и му казваш, грозите смъртно опасно. Той не обърна внимание. Умира си и кръвта му е върху главата. Умира си, защото не е повярвал. Защото пастири и свещеници са го научили да не вярва нито на сънища, нито на видение, нито на откровение. Така са го научили и той си заминава и он е. Горко им на такива учители. Затова не ги слушайте, ако имате откровение, кажете го. Ако имате откровение за това събрание, сънища, видение или вие, които имате видение, кажете ги. Може нищо да не значат. Останалите да разсъждават. Останалите да разсъждават. Наистина има фалшиви учения, фалшиви видища, такива видения, фалшиви от лъже пророци. Ама като разсъждава църквата, ще се разбере кое е от Бога, кое не е от Бога. Кое е от Бога? Това, което е изпратено за първо за изобличение. Първо за изобличение. Второ за поправление. Трето за насърчение. Насърчение във вяра. Той, който не има вяра, да бъде. Не бой се, нали, такъв смисъл. Само вярвай. Викай към Бога. Искай и така нататък. Видение, което те величае до небесата и вика, ти си най-духовният. Виждам те с бели дрехи и с корона на главата, това Господ няма да ти го даде. Защо? Защото се възгордеш. Защото ще си въобразиш, че наистина си вече в бели дрехи и летиш към небето. А тия откровения, които са за поправление, за изобличение, ще има и такива, които лъжат, които не са верни. Но Господ си има грижата. Една вечер си четех Словото и изведнъж чувам. След малко идва един пророк при тебе, аз не съм го пратил, и слушай го, не му помагай и му кажи, Господ Бог, Той те остави. А пророк не е лъжен пророк. И той дойде. Аз съм и го казвал, нали? И казва, брат ми, готов ли си да приемеш изобличение? Да. Готов съм. Бог казва за тебе, че ти си голем грешник. Към гармония. Бог казва за тебе, че ти си се възгордял. Възможно е. Бог казва за тебе, че ти не вярваш в Бога. Лъжеш, Сатана! Вярвам в Бога.
Вярвам във Бога. Сега имам да ти кажа нещо. Преди да дойдеш, Господ ми говори и каза, повече не му помагай, защото Господ Бог твой го остави. Той се разрида, разплака се и си замина. Господ ще ви избави. Сега от Бога ли беше това откровение? Още едно откровение. Тая вечер ще дойде един пророк да ти говори в моето име. Не съм го пращал. Ама аз бех на село. И си казвам, няма да си хода на София, нека да дойде пророка малко, да ме потърси и да ми говори. И дойдох на другия ден. На другия ден пророка пристига с брат Наско от Тахилове. Добре дошли, брате, заповядайте тук. Наско казва, той е брат, е пророк на Божия църква, много е почит Божия църква. Брат Павел Игнатов го канеше там на Албона. И той казва, свали си шапката, беше една кугла. Слава на Бога, брат Петре, вчера ти доприка. Поиска за дърва с кравите, застава един грамаден ангел пред кравите и каза, вършни се веднага, взимай влак и отивай в младост да намериш пет търваля. И да му кажеш това и това. И аз го прекъсна и казвам, добре де, кога стана това? Ами вчера. И ние дойдоме с брат, аз към от теб те нема. Викам, ангела, не е ли знам, че ме нема, да те остави да си набереш поне дървата, али ми чете. Тръгвай веднага, а на другия ден чак, аз се прибирам. Ами аз не знам. И какво ти каза ангела? Веднага да се ожени за Снежана. Добре, това ли ти каза ангела? Да. Ама аз сега се сложи ръката на сърцето, защото ще те попитам в името на Триединния Бог и ако излъжиш, ще свърши името на Бога с лъжа и ще падеш тук и ще трябва да те погребава. Слагай ръката на... Не, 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 брат Петре, моля те да ми простиш. Какво да ти проста, бе? Абе, сестрите там от Божия църва, вика, да бе, дай да го женим е тоя Петър, бе. И ти си тръгнал, викам, да пророкува и да лъжиш. Така ли ги жените? Така ли ги омъжвате вие там? Моля те, прости ми, пророк. От Бога ли беше това, което бех предупреден? Знаете ли колко хора са объркали живота им с такива фалшиви пророци? Ама това не е лъже пророчество, това не е от дявола, а това е от човека. Представяш се за Божи пророк. Затова внимавайте пророци и не говорете от себе си. Брат Христо често казва, минава ми такава мисъл. Такава мисъл може да мине и през моята глава и през твоята глава, може да мине всякаква мисъл. Обаче искам да ви припомня каква мисъл мина през главите на апостолите. Мина им мисъл, кой от тях е по-голям. Да. Такава им беше мисълта и им викаха, той е по-голям, Петър е по-голям, Андрей е по-голям. И като вървеха и Исус ги посрещна и казва, за кого се разговаряте? Ами мълчеха. Защо мълчеха? Защото усетиха, че това откровение не е от Бога. Ако някой от нас поминава такава мисъл, че той е по-голем от другите християни, може да бъде абсолютно сигурен, че тая мисъл е от дявола. Затова, че той е от 50-та църква, от дявола е. Затова, че е от православната църква, от дявола е. Затова, че е католик, от дявола е. Защо? Защото Исус казва, ако някой иска да бъде по-голям, трябва да стане роб, слуга на други. Тогава ще стане го. А не да се пере, аз съм православен. Аз съм 50-тен, аз имам Святия Дух, аз имам това, аз имам дарба. Какво имаш? Нищо не имаш. Има една лъжа, която се проповядва в Божия църква. Нека ме чуе брат Павел Игнатов, че много хора от тях казват, че имат духовна пълнота. Духовната пълнота се изразява в водно кръщение. Кръщение се Святия Дух, при което непременно трябва да проговори на езици, ама то не е така, защото апостол Павел казва, всички ли говорят езици, всички ли са пророци, всички ли имат тицарите, не са всички. Това е едната лъжа, че всеки трябва да говори на език.
и е участвал в Господната трапеза. И така човек има вече пълнота и да не се притеснява за нищо, няма проблем. И един ден, като дойде да се молим една сестра там в Божия църква, беше покойния брат Петър Боргов и тя казва, той е питан, кажи сестро, сега вярваш ли от Бога? Тя казва, брате, аз имам духовна пълнота. А той казва, сестро, ти имаш духовна празнота. Ама защо? Защото ако искаш да получиш царя, трябва да се смириш. Понеже Бог се противи на горделивите. Запомнете го това. Бог се противи на православните горделиви, на католическите горделиви, на евангелските горделиви. Бог не се съобразява дали си католик, православен или протестант. Щом си горделив, враг на Бога си. Запомни го това. И не се очудай, че няма да ти чуе Господ молитва. А искаш ли да получиш отговор? Смири се. Мири се до земята. По-грешен съм от православните, по-грешен съм от католиците, по-грешен съм от баптистите, по-грешен съм от 50-те. И тогава Господ ще ти чуе. Защото във всяка деноминация има хора, които светят пред Бога. Това съм абсолютно сигурен. Има православни, които светят на небето. Има католици, които светят на небето. Има 50-те, които са там и светят на небето. Аз го имам това по-откровение за тия хора, които заминаха Новия свят, един от коментая, методистската църква, друг от педесятната църква, тук от православната църква, отидаха в небето. А имам откровение, че има от православната църква, църква служители, които се пържат в ада, има такива от педесятната църква, които не можаха да влезат в небето, има такива от методистката и има от конгрешанство. Некои от тях са били пастири и не са вярвали, че Исус е възкръснал. Не са вярвали. Един такъв пастир, когато го ръкополагали в Конгрешанската църква, брат Димитър Куличев, казва, че са му питали, вярваш ли, че Исус е възкръснал? Той отговаря, не съм го видял пантофите, за да вярвам. И вика ми, вие го приехте за пастир. Миналовници го там от милицията, той ще ви за пастир. Той! Разбрахте ли ме? Святия Дух действа и днес в църквата. Действа чрез хора, които се смиряват. И се противи на хора, които се възгордяват. Които ще дадат? Той не си церемонии днес. Щом се превъзнасяш, ще излезеш шамар. И ще се смириш. И не се привързвайте към отделни деноминации за това, което те се стараят, нали, пастири, студенти, ученици, семинаристи. Вече си няма да вкъщи и самичък, затова се прибирам. Да, ще ви помоля. Да се помолим за... Да, 8 са на теми, почнахме от 7 един час. Добре, да се изправим и да се молим. Какво се да попитам да видим? Как молите искате? Да. Братя и сестри, благодаря на Бога за това, че моя внук Виктор падна от колело и се нарани зле коляното. Слава Богу, че не е главата. Нека се помолим да няма лоши последствия. Скъса ни връзки. Минискус. Какво е това? Минискус. Ви сте минискус. Това в коляно. Това в коляно. Част в коляно. И за другия ми внук, Емануил, че има изпит за математическата гимназия, Бог да благослови труда му и да вземе изпита, Емануил да вземе изпита,
Емилия, Господа ги благослови тия деца и аз ще се моля тук за тях. За брат Пантелей, страта Менушка, трябва му днеска пътува, тук трябва нещо не е добре, брат Пантелей. Брат Пантелей и сестрата Менушка пътуват днешния ден, но имат нещо проблем. Утре трябва да пътуват. Утре пътуват. Господ да ги докосне, да ги благослови. Много са оплашени от магьосници, обаче ако ние наистина Святия Дух ни ръководи, никакви магьосници няма да имат достъп до нас. Не се плашете толкова тия магьосници. И не ми давайте толкова. Ами добре. Господи, молиме Те сега, помилвай ни, благослови ни, ръководи ни, пази ни от всяко зло, от всяка неправда, от всяка хитрост на лукавия, да не се отклоним, да не продадем душите си за земни придобивки, да не се поклоним на лукавия и на неговите хитрости, но да държим Твоето вечно слово и да не се плашим от човеците, но с пълна дързост да ги предупреждаваме за това, което има да стане. Ние Ти благодарим, че Ти изпрати Святия Дух на земята и Той дойде на тая земя и изпълни апостолите с сила и с благодат и дързост да проповядват. И същия този свят и днес изпълва с дързост, изпълва с мъдрост, със знание, с разбиране и с дарбите си Божии служители и свещеници, пастири, учители, Господи, и днес Ти изобличаваш, и днес предупреждаваш от небето. И ние Те молим и Ти да ни ръководиш Духа Святи и да ни пазиш от всякакво зло. Амин. Ние Те молим сега за тия хора. Молим Те за тия деца, внуците. Молим Те за Виктор, който е паднал и се е наранил коляното. Господи, да няма никаква повреда и никакво осложнение. Молиме Те, Господи, и за Емануил. Помогни му да издържи изпита и да влезне в математическата гимназия, ако е Твоята воля. Амин. Ние Те молиме, Господи, също за Катя, която има тумор в главата, Ти си мощен и силен да стопиш тумора и да го унищожиш. Амин. Молиме Те за Валентина, която е много ожесточена. Затова аз съм свидетел и Ти си свидетел, че Димчо е попита да изхвърли ли тия книги. Тя каза да. Той е попита втори път. Да не би да си искаш почне книгите, няма да ги искам. И сега иска. Книгите си и обвинява Димчо, че и продава книгите. Ние Те молиме тази жена да не попадне под проклятие, защото лъже. Молиме Те за сестра Ваня, която катастрофира и сега е в тежко състояние, може би ще й правят операция, има ръково образование. Майката плаче по телефона и ме пита какво да правим. Не знам, Господи, Ти знаеш това, което Словото казва, е, че кръвта вика за отмъщение. И за тя трябва да се кае, да плаче и да вика, затова е пролята. Невинна крав при тая катастрофа, помогни, но и помогни да се отрече от това лъжливо учение, че тя трябва да бъде пастирка. Непременно трябва да бъде пастирка. Молиме Те за Калинка от Вълчин, Господи, прости ми, защото аз не разбрах това, което ми каза по телефона и каза, че сина й носи портрета на Сталин в джоба си, а то е било, че свекари носи този портрет. Ние Те молиме за съпруга и да го укрепи здравето и силите му, да му дадеш съвършено духовно и физическо здраве. Да благословиш дъщерята на Калинка, Господи, и тя и сина й от искрено се покаяха и Те приеха. Амин. Моля Те да ги опазиш от всякакво зло. Моля Те да опазиш дъщеря и Господи, защото свекървата и се занимава с магьосничество. Затова Те молиме това семейство да го защитиш и опазиш. От чрез огъня действието и силата на Святия Дух и да върнеш назад всяка магьосническа клетва. Господи,
Молим те за брат Васко, който в Англия има проблеми със здравето. Докосни се до брат Васил, подари му спасително покаяние. Подари му вяра и сила и дързост да вика към Тебе от цялата си душа. Милост за Владимир, който е между нас. Господи, дай му съвършено здраве и съвършен мир в душата му. Молим те за Светелина, опази от дух на страх. Освети дома им. Молим те за брат Йордан, развържи краката и ръцете му, езика му и благослови съпругата му и дъщерите му. Молим те за Емилия и Кристина. Господи, диагнозата е шизофрения. Много е тежко на Теменушка и на Николай. Той е много отслабнал вече и тя едва ми издържа. Смили се и дай, Господи, отговор и дай облегчение в този дом. Смили се за Петя на Теменушка, дъщеря й. Придай вяра да престане да философства и да умува и да мъдрува, но да извика за цялата си душа и ти си мощен и силен да й цариш, но на сила не можеш да й цариш, ако тя не вярва. Молиме те за Кристина, сестра Розалия. Господи, този демон тероризира цялото семейство. Молиме те да откриеш каква е крепостта, зад която той се крие, когато Розалия и други се молиме и го гониме, къде се крие, каква е неговата крепост, защото ти казвам, че първо трябва да бъде вземено всичко това, на което оръжие, на което той се надява и да бъде вързан и изгонен. Милост, Господи, за Панталей, сестра Теменушка, помилвай ги, благослови ги, те утре ще пътуват, пази ги по пътищата, живи и здрави, да се приберат. Милост за Красимир, Господи, благослови го, ръководи го, пази го, моля те за Димчо, за Евгений и за другите им колеги. Опази ги от лъже, братя лъже Христи, които ги клепат и ги предават и доносничат против тях. Благослови всеки един от нас. Моля те за брат Иван и семейството му. Моля те за брат Антонио и цари и премахни главоболието. Моля те за сестра Елия и цари. И от щитовидната жлеза и премахни всяка болка по тялото й. Господи, смили се за Димитър и освободи го от атаките на лукавия. Милост, Господи, за Ясен, мир и радост дай в душата му. Слава Тебе, молиме Те, Господи, за сестра Цецка, синовете и за брат Васил. Благослови този дом. Милост, Господи, за сестра ми и за нейния дом, за Румяна, за Михаил, за Тодор. Господи, благослови ги и помилвай ги, пази ги от всяко зло. Подари на Тодор сила, дързост, смелост да вземе решението, за да живее законно. Смили се за него. Благодариме ти, молиме ти за Панчо. Молиме те за Стоян и Данаил, Господи, благослови ги, опази ги, развържи ги, да дойдат до познаване на истината, че без Тебе няма милост, няма благословение. Господи, молиме те за Лора и майка Емилия, промисли за бъдещето, за живота им. Господи, помилвай ги, молиме те за Николай на Цветанка, да удържи атаките на лукавия, напълно да се откаже от цигари, алкохол и наркотици. Милост за сестра Марта, Господи, преди малко се обади, молиме те и за нейния Николай внук. Помогни му да вземе решение да изхвърли тия буклуци от къщата си. Той е дявол, тая книга, дяволо, да напусне този дом, защото ако има такива неща, Святия Дух не може да действа, понеже си казал, изхвърлете всички гнусоти от домовете си. Помилвай ни, Господи, смили се за нас грешните, слава да бъде на името Ти. Сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим,
и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен за Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свят и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Света, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има откровения, видения, да бъдат изповядани. И ако има и въпроси по прочетеното слово. Кажи, брат. Само имам едно откровение, по-скоро видение. Когато спомена стража Зария, да, за секунда се поява някаква чаша на черна, така от дъжда. Това е само нищо. Абе, нещо да не са пили от бесовската чаша. Нали, брат Горичев, когато има Господна предупреждава, може да пиете от Христовата чаша от бесовската. И това е. Врачки, глезначки, баячки, екстрасенси и така нататък. Тогава хората пият от бесовската чаша. Ванга, дъл и други. И тогава хората, какво? Пият от тази чаша, пият от тази чаша и тогава става конфликт в душите им и в домовете. Не знам, значи трябва да изкаже на нея, значи тя да чуе и да се огледа, ако нещо е правила или има в къщата си нещо, да го изсвърли оттам, ако иска да бъде освободен. Иначе Сатана се крие за всеки такъв предмет. Казвам и това, защото много хора оценяват тези неща
И какво става сега? Децата, аз ви казвам, петолъчките, говорихме в тия петолъчки, дрехи нашарени с петолъчки, грамадни червени петолъчки на леки младежи, носат със себе си неща, носат богината на майор. Сега са ги сменили и е станало по-модерно, вместо петолъчки да носят черепи. Млади, младежи, деца, черепи на кетовете, на дрехите, черепи. Какво значи черепи? Покладваш се на демона на смъртта. И аз чух преди 2-3 дена, тия, които носят черепи по дрехите си, дават вход на смъртта в живота им и в домовете. Нека го чуят. Тия, които носят черепи, те се заблуждават, че като носят черепи и кости, се е носил от масонската ложа на Буш, защото той е череп и кости. Техната ложа се казва череп и кости. Но това не е така. Щом носите череп и кости върху тялото си, давате вход на смъртта към себе си. Това чух, това казвам. Добре, казвай го. И пиратския знак е череп и кости. Пиратските кораби отгоре носят черено. Знамето им е с череп и кости. Това е Сашка, дето се молиме за дъщеря. Отиваме ние от тях и завила сина си с едно отдяло е такъв череп, нали? И кости. Викам, какво е това, бе? Знамето на пиратите. Ама детето пират ли ще го правиш, бе се? Ема това е модерно. Как ще е модерно? Ти имаш ли къл? Къде си му купил това отдел? Е, какво да правя? Изгори го, изтвърли го. И си идват хората на църква и си се попадат на смъртта и ние се молим за изцеление. Разбирате ли какво става? Катя, която има тук главата, да. Виждам картачна машина с голямо средло, която кърти и стъкал на нас. Надяваме се, че Господ кърти и маха това нещо. Да се махне това. Аз не искам да питам, викам как се ли... Викам, има ли малко, защото тя нали припадъци ми получава? Ами има ли към малко? Тя една седмица как се отдели от там да ходи. Отдели съм това. И днес ви питах, така ми каза, викам, малко вика като чини на мърлиха. Припадъци, понеже тя много припадъци. Това е, продължаваме да се молим и вяра си иска от нея. Да, и от тебе. И от тебе, брат. Точно така. За жената пастирка конник стои. Стои. Просто коня е в покой. В покой, конник. Не знам. Еми, коня е символ на сила. Не знам. Може да искат. Господа се смили на тази. Али получила образование, някакви тумори в дебелото черво, след тази история. Семейство, което трябва да бъде опазено магиосница, виждам два фонтана да работят. Не много големи, но работят. Бада. Фонтани, да. За Пантелейте менушка. Виждам зелен ЖП вагон. Къв ЖП ли ще пътуват, не знам, но това има. Не знам какво беше символ за лево. Пътнически ли е вагона или... Дали е пътнически вагона или товар? Пътнически е със стъкла. А, пътнически. Пътнически, да. Еми Господ да бъде с тех да ги пасне. Може. За Елия я виждам облечена като милосердна сестра. Елия да проявява повече милост. За този внука на сестра Ани виждам младоженци. Мъж с черен костюм и жена с бяла рокля. За Николай на Марта грамаден прилеп. Преди малко сестра Марта се обади. Молете за Николай, молете се, обаче брат Петре, аз не мога да пея тая песен «Върви народе възродени», защото там казва «Бъдете благословени и вие Кирил и Методий».
Методи и Кирил. Методи и Кирил. Бъдете благословени и вие Методи и Кирил. Викам, защо ви е страна? Абе как умрели човеци, ще ги благославим? Но викам, те не са умрели, бе. Те са по-живи от тебе и от мене, бе. Ти знаеш кой е Кирил. Пред Господа всички са живи. Абе там са живи, бе, сестро. Ами аз не мога да ги благославя. Викам ти, ако искаш, ама Стоян Михайловски ги е благословил. Това си отворили, той е станало песен толкова. И на спирката седа там да ги говорим. И викам, нали знаеш, че другарите ги детронираха? Константин Кирил, философ и брат му Методи. Е, да, знам. А после па ги реабилитираха. И какво ще ги реабилитирате, бе, човечета? Това е Кирил и Методи, бе. Това са светите, брате, Кирил и Методи. Вие ще ги детронирате, вие ще ги реабилитирате. Човечета. Еми папата, нали ги обяви за блажени? Блажени защитници на Европа. На Европа защитници. И ние сега не можем да ги благославим. И какво да правим? И после Путин ще казва, че българската азбука идва от Македония. Е, това вече е номер на другар. Путин е номер. Това е забележка. България, внимавайте, защото ще ви отнеме вие Кирил и Методи. Не може. Всичко не може никой да ги отнеме. Това само за да ни дразни. Това е... Той каза, че било географско понятие. Да. Е, географско понятие. Така, и когато се молехме с молитвата Отче наш, виждам едно кречетало, и моето обяснение е да не се изговаря на празно тази молитва, да се изговаря смисъл. С сърце. С сърце. Да си даваме сметка. Отче наш. Какво значи Отче? Да ме питат, мен ме питат като се моля, нали, в името на моя небесен Отец, Сатана на посетител. Чакай бе, кой си ти бе? Защо бе? Ма ти да не си син на Бога. Ми син съм. Викам, а ти молиш ли се, Отче? Ми моля се. Ти не си ли син? Защо го наричаш Отец? Защо го наричаш Отец? Нали, Отче наш, какво значи Отче наш? Ми небесен баща, не татко наш. По-рано беше татко наш, деца като беше. Татко наш, който си... Татко ни е, разбира се. И ние, ако не го вярваме, кога устата само ни кръчетат, кръчева, ама как така, Отец? Е, това са... Е тия... Only Jesus. И затова съм ги слушал. Нема да се молите с Отче наш. Защо бе? Щом е дошъл Святия Дух, вече нема нужда да се молим. О, защо да не се молим? А кой? Ти казваш да не се моли. Исус каза на апостоли. А когато се молите, казвайте, Отче наш. Исус каза да се молим с Отче наш, вие казвате да не се молим. Разбирате ли какви са тия лъжи Христи? Затова си се молете и с Отче наш, ама давайте си сметка, като казва Отче наш. Значи Татко, Татко, Небесен Татко, който си на небесата и така. Искам да благодаря на Бога за това, че ме прави, че ме изцелява и прави чудесни неща в живота ми. Вчера имахме чудесно представяне в Методистката църква. Имаше присъствие на духа. Пастира се моли за болни, помазва болни. И това се случва за пръв път доста време. Това е нов пастир. Да, добре. Няколко месеца. Преди не се говореше за нищо, но той организира различни курсове, иска да ограмотява хората и Господната трапеза вече се прави по друг начин, за което съм много благодарен. Затова Бог ми казва да отивам и да седа там в тази църква, защото във всяка църква има нужда да бъде подкрепен. Абе народа не е просветен, за съжаление. Друг, има ли нещо? За жената, да, Петре, за дето има тумор в мозъка. Да. Значи виждаме, като на знамето, нали има един лъв такъв. Да. Герба. Такъв, герба, да. Лъв такъв, точно по този начин за графизъм, обаче в тъмно, тъмнина седи. Той е лъв. На тъмен фон. Еми има нещо, някаква сила свързана
Тя трябва, тя не ходи при тази жена, ама ако и вярва. Тя ако и вярва на тази жена, еми, питай я. Тя ако и вярва, че тя е от Бога, а тя е екстрасет, това е сила, но зла. Зла сме. Виждам една верижна машина МТЛБ, като стана въпрос за тази. Верижна машина МТЛБ. Да, трябва да приеме, да приеме Божията сила. Нали силата на Божия дух, на Святия дух. Знам, че е трудно на хората да повярват, но трябва да проумеят, защото хората искат сега, вчера там на манастира ме пита, там е лижи. Абе, ходи ми, викам, молодци тия, какви беха, кипряни молити, нищо не става, плащаме си и няма никакъв резултат. Ама ви искате да си купите здраве. А викам, като отидахте там да ви молят, да ви четат кипряни ви молити, постихте, е трябва ли? Не трябва. Не трябва да сте пост. Те искат хората да си плати там и да си получи здраве. Ма те така ги учат. На съжаление. Учат ги не да имат те отношението, а да отидат, че свещеника ще се помоли за тях и готово. Ема не се получава. Еми няма да се получи. Ама те докторите ги свикнаха, поне трябва да плащат всеки за всичко. И докторите, нали, ето този доктор, кой беше казал, нали, на Катя е казал, да вземе Евангелие, това е спасението, Евангелието и Бог. Казвам ти пред Бога, намирам се в Божия храм. Аз съм свидетел на жена, която имаше тумор в главата. Предстояше операция. 9 март. На 9 март. Вечерта се молихме за нея, на 10 отиде на операционната маса и тумора беше изчезнал. Омая тая жена вярваше. Ама тя като и говорихме за Бога, тя вика, вярвам. Уповавам на Бога, вярвам. Питам мъжа, ти вярваш? Не вярвам. Излез мънка, излез да не пречиш. Ако жена ми бъде изцелена тая вечер, аз съм войнен и ще капитулирам и ще стана християнин. Изцелия Бог, не капитулира, прописа и си замина. Бог не се церемони, иска вяра от нас. Иска вяра, да повярвам. Ако вярвам, ми получавам. И затова вярваш ли, че мога да сторя това? Вярваш ли? Вярвам, Господи, помогни на моето небе. Помогни на моето небе. И сина му поздравя. Помните. За Петя, брат Жоро. За Тимирушки. Да, не съм много сигурен дали са от Бога, казвам, но така в ума ми идва портофел. Нищо не знам. Портофел. Ясно е. Означава това, нищо не знам. Петя е казала на майка си, имам ли парички, всичко ще имам. Ето виждам. Имам ли парички, всичко ще си имам. Е, да си купи и здраве тогава. Нека си купи и здраве. Тя го изповядва това нещо и ето резултата. Виждате, вика дали от Бога, от Бога. За Петя исках да кажа, че пропуснах едно момиче, е така е дигнало ръце и се е свило и обрутата. И обрутата момиче. Просто съм го пропуснал тук сега. Това е същата Петя, така ли? За тази Петя. За същата, той е за Петя, да. За Петя. Какво значи стикнал юрус? Не е така. Бунт, да, Петя е бунт, е това. Бунтар. Бунт. Еми има бунт в сърцето и против майка. Има бунт против Жоро. Има бунт против мене, нали? Петър Роле се моли. Няма резултат. Ама сега не се мога за изцелене, се мога да я докара Господ до покаянието, с отчетните свести. И то изцелението е готово. Само да повярва. Така, но там има ли? За Николай на Цецка, виждам, нали там да стои момчето, виждам ключалка, ключ, някой върти ключа, ама отключвали, заключвали, вратата е тъмна. И една ръка, да, ти да, ключа. Да, да. Не знам. Ами Лукавия идва отново при него и му каза, бе, иди си вземи наркотиците, така ти е добре, деце, ходи на църква, върти го, нали? Да да отвори, ама той трябва да затвори вратата, трябва да му се каже на Николай. Трябва
като се обади Марта, си ги казва, това е прилеп ли? За грабан е голям. Голям грабан е прилеп. На какво е символ прилеп? Ами на Сатана. На нощния работа. Възложил си такава книга, отгоре пише дявол. Е, бе, махнете тази книга. Нема да я махнете. Другото има и парфюм дявол. Парфюм дявол им. Парфюм? Да. Това е на Антонио Бандерас. А? Антонио Бандерас е парфюм дявол. Дявол беше реклама. Едно време, брат Петре, беше отдавна и ми подаряват в работата комплект. Дезодорант, парфюм, не знам какво ни пише, дявол от Антонио Бандерас, взима ги, взим ги аз в реката. Уф. Да си заминава. Това трябва да го направи. Много сме зле, ние понеже не ходим на църква, не имаме общение, брат Петре. Много сте зле, ми направете го това и свърлете тия глупости. Сега, тя се обади тази Валентина, аз си затворих телефон. Аз знам, че Димчо ми продава книгите, кажи му, че ще го дам на полицията и се разправя с него. Обаче аз съм свидетел. Димчо я попита, отричаш ли се от това учение за просперитета? Отричам. Съгласна ли сте тия книги да ги изгорят? Съгласна съм. Той я попита вторка. Да не би после да кажеш да ти върнем книгите, защото като ги изгорим, няма как да ти ги върнем. Нема да протестирам. И сега ето я се обърна на 180 грам. Ами записвайте ги на диктофон. Християнка е с големи претенции. Е, каква християнка? Ама викам, ти лъжеш бе, ще пострадаш бе. А, лъжеш, е сега и казах. Лъжеш, ще пострадаш и задори телефон. Да се молим за нея. Секира има на нея. Секира. Секира. Помирам, отдат няма кола ям. Викам, имаш ли на село имот? Имам. Продай го, има кола ядеш. Имаш ли апартамент? Имам. Пусти двама, две момичета там студентки, ще ти дават най-мише ядеш. Ние не имаме пари, защото някой е казал, че тук раздаваме пари, ако може да ти помогне. Ако имаме милиони, да. Да, ще раздаваме. Имаме петролен кладенец. Имаме петролен кладенец. Петролен кладенец на були на ривада и... И брат Петре, заели, виждам като... Началото им казели. Ели, да. Виждам като уж змия някаква, обаче не съм много сигурен, че змия е една някаква живота, но с много дълъг врат. И така, и като бяло отгоре по него, все едно като скреш. Да. Е нещо такова видях в тъмнина така и за да го видя, нали, го виждам, че той е като в покритост нещо, като скреш нещо такова. Абе, трябва да застане по-сериозно и тя и да се гони. Това е дух. Той е дух, може да уврежда щитовидните, сега боли главата, това е натоварено от някакъв дух. А, трябва да се справи с... Нали, да не ми се сърди и ти не ми се сърди, но нейните родители са комунисти. Има влияние да се убеди, че това е лъжа целия комунизъм. Нали, ще направим рай на земята и какво направи това? И теорията е лъжа и практиката е лъжа. И лъжата, и теорията, и практиката. Обаче те са и родители, тя ги обича, тя не може да... Но ако обича, не обича, трябва да се откаже от този комунизъм. Ако казва, еми те бяха добри хора, има и добри комунисти. Ама има. Има всекакви, има добри специалисти. Комунисти имаше много добри специалисти, които обаче не са комунисти, а са влезнали в партията, за да може да работят като специалисти. И сега като станаха проверите, се отказаха. И нека, че това е лъжа. Казвам, мисля, че е това. Защото хората, които чието родители са комунисти, аз ви казвам, си има нещо, те си казват, ами по-добре беше по-рано, имаше и хубави работи, имаше и това, имаше и урова. Имаше, но кръвта на избитите вика за отмъщение. Ето вчера брат Христо ме пита по шосета. И сега новия министър казва, ще намалят катастрофите и загиналите. И вчера 10 души.
Ще спрат да, духовете си. Ще спрат духовете с команда. С команда, запор. Вчера 10 са на него. А, патентата са 7. Колко са ранени, какво е? В атентата в Лондон са 7 души, а тук са 10. Там 7 германен атентат, 7. Тук на нашото шосе 10. Дали, молих се, аз и чух и ви казах, няма да спрат катастрофите по шосе, докато не се покаят. Кръвта вика, кръвта на избитите в България вика за отмъщение. Избити комунисти и избити антикомунисти. Защо са избити? Това ли е начин да ги трепа? Като ленишника. Ели избити свещеници. Не знам, канонизираха ли го това митрополит Борис? Имаше и... Мисля, че във втория синод ще запитам. А питай дали са дали. Ако може да кажа, виждам фанелки с надпис, черна фанелка с надпис Аз съм легион. Да пази Господ. Чухте ли? Било някаква игра. Ами... I am a legend. Пише го на английски. Събираха се, онзи ден се събираха на някаква поляна и са спортували, не знам, някаква организация и всъщност аз като скачих да ям и видях, че имаше легион, нещо беше. Ама не, аз буквално го прочетох това на фанелката на една госпожа. Аз съм легион. Запитах наш брат, той ми каза, че било някаква игра и се разпродават такива фанелки, вероятно това ще се размножи, да го знаете просто. Деца и други, хората. Да, и други, които тръгват да се взимат такива фанелки, да знаят какво значи. Да не се чудат какво. В Русия, нали, имаше някаква игра, много деца са пострадали. За децата, какво беше? Синия кит да се молим за защита на София и България се готви се пак нечестив парад другата събота. Кога ще им готва? Не, да нямат умора, бе. За Петя виждам още леопард се разхожда. Кой? Леопард се разхожда. За Петя. За Петя се разхожда леопард. Еми, тя се играе с огън. Ами аз имах един сън преди 5-6 дена, не помня кога беше, че хората, ако има в църквите, които вършат извъртен секс, апостол Павел пише до Римляните, замениха естественото употребление на пола с противоестествено. Тия хора ще горят директно в ада, защото са в църквата и ги вършат тия кисоти и си идват на църква и пренасят този дух по църква. Направо ще горят директно в ада. Това е противоестествено, гнусно пред Святия Дух, пред Бога и да викат да спрат, докато още не са изгорели. Ще горят директно в ада. Що ми сега, а сега, защо ми го казват? Защото па такъв парад ще на тия извратените. Нека па американец сега станал жена. Е това ли се дава по всички телевизии? Всички телевизии, един американец станал жена. Може станал на жена. И няма друго нещо хубаво да кажете. Значи ирландският министър-председател, който е избран е гей. А чух, че в Дания декриминализирали богохулството. Това дали е верно? Допреди три дни в Дания, ако някой похули Бога, напсува Бога, 3 години затвор. Отпреди дни, 3 дни, вече може да хули и да псува. Отменили се. То навсякъде е отстъпление. Навсякъде има отстъпление. Дръжте се здраво за Бога, дръжте се за Исус, не дейте да тичате сега. Какво ще видите на този апарат? Е, някой отива там, нали, да се кара тия сърце. Нали, това им е задачата. Да направят впечатление.
да отидем и не знам кой ми каза да идем там и да ги освиркаме. Ма не се занимавайте с това. Трябва да е пусто, да няма никой. Никой да няма. Там никой да не отида се разправя с тях. А Свети Иоанн Златоуска, не отивайте на сборищата на антихристите, защото ще се заразите от духа им. Добре, да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца и общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. С домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, цяла България и в целия свят от сега и до века. Амин!